Много време не съм ходила в Гърция и сега съм много excited, че ще ходя в Гърция. Сега ходихме да ми правят антигенен тест и така, утре пак ще ви се включа, защото съм на училище утре и след училище отивам да си оправям багажлъка. Ай, сударачета! Свършихме училище най-сетне и сега отиваме в Гърция. Вече сме готови и сега да затваряме куфара. Любимата ми част. Трябва да седна отгоре. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Много сме близко вече, остават ни стотина километра и сега спряхме за малко да си починем. Здрасти, Дари! Пари, аз кача. Много джапам. Хора, понеже стъпенката ми се клатеше и е паднала докато съм карал колона. Това и сега ще хода да обикалям пак към Бенгалията, Русия. Бенка! Утре ставаме към 5:30 и изгърва в 6:11. Да слагам всички джаджи да се зареждат и заспиваме.
Значи, слушайте сега какво става. Аз тръгнах да прибирам дрона, защото виждам, че на 40% ще му падне всеки момент батерията и няма да има батерия да снимам залета. Изгрева. Обаче слънцето започна да се показва. И аз не ще го изпусна, върнах се и снимам в другата посока и се чудя, защо още не мога да видя слънцето, скрива се за планината. И после се завъртях и започнах да го снимам и по едно време стана на 23% и ми каза, искаш ли да се върне? Муха! Болечка ли си? Какво се? Той ми каза low battery. Аз започнах да го прибирам вкъщи. То стана на 10% и започна да пищи критика. Абе, как я съм? И то започна да пищи пируриро, и аз още малко ще и каза first landing. Тоест директно кацане. Мисъл, принудено кацане. То ще кацам в морето. И аз започнах да го душикам там, то успя да кацам. Това сега, ако пак не съм над фокус бил и пак ми се е рязала кръвтоното, повече това няма да го снимам. И видях, че съм си облякал блузата. Това на много няма да го снимам. Да пети път. Не. Седяхме на плажа, обаче нещо стана мега облачно. Небето, в смисъл рязко, стана черно небето. Отидохме да обядваме и ни заваля. Надявам се да не продължи. Днес към рожден ден и става на 18 и ще направим една торта, която той знае какво обича. Защото не исках да му звъня да ги питам това парта обича. Ще направим френска селска торта или в момента гръцка караванска. И тази безизвестна марка Брашумо. Не знам дали споменах, че остана халон. Имам цялата свобода да правя почти каквото си. Добре, мисля, че придобихме карамеления цвят, даже малко май предобрих. Яко тестото. Нито се лепи, нито е твърдо, много е хубаво. Това е тестото за шубата. То надявам се да е добре. Six hours later. Знам дали ви показах тортата, май не. Много ме радва. Утре сутринта я пак.
Да, перфект парчей. Това. Спрето взети друго. Аз забравих да ви кажа, че вече се върнах от Гърция и вече даже съм на друг в Севилиево. Това беше от видеото. Надявам се да ви харесва. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате за канала с камбанка, за да не изпускате най-новите ми видеа.